За щастие, този ресурсен пакет не изисква никакви допълнителни модове или добавки. Всичко, от което се нуждаете, е самият Minecraft. За да започнете, отворете Minecraft и отидете в главното меню. Оттам кликнете върху опции и след това изберете ресурсни пакети. Това ще ви отведе до менюто за ресурсни пакети, където можете да управлявате съществуващите си пакети и да достъпите папката, в която се добавят нови пакети. След това кликнете върху Отвори папка с пакети, за да отворите папката с ресурсни пакети на вашия компютър. Просто плъзнете и пуснете пакета X-Ray Ultimate в тази папка. След като направите това, върнете се в Minecraft и ще видите X-Ray Ultimate в списъка под секцията Налични в менюто за ресурсни пакети. Ако се появи в червено и пише несъвместим, не се притеснявайте, това е нормално. Просто задръжте курсора върху пакета, кликнете стрелката, за да го преместите в секцията Избрани и потвърдете всяко предупреждение, което се появи, като натиснете Да. Накрая кликнете Готово и X-Ray пакетът ще бъде активиран. Сега сте готови да използвате X-Ray в Minecraft, за да откривате лесно руди и ресурси.